Това е най-доброто дуо на този мап. Бъс и Док. Целта тук е просто имаме на центъра и правим другите отбори на нищо. На гъс. И половина. Ето така. Ма влезнах само двама. Сега ще направим останалите. Мале, как ме бутна този циганин. Браво. Ще се опитам да го подгоня, използвайки хот-дога. И той ме е забавил и няма да стане. Използва си това да ми набие повече демидж. Горе има много гнесни герои между другото. О, шотан. Да. Не го стъмнах? Да, ти с гаджет не... Ти са ли разбра? Да. Отдавай сме да игра, да. О, не, аз май ще умра. Даже не се хвана за нищо. Това беше много тъп. Ако успееш да оцелеш 2 секунди, ще успея да се намеся. Малко повече от 2, но... Много бият аз. Накана. Че пък не си направи. Нищо. Втора игра ще ги покажем сега. Така. Втори дубъл. Гейм 2. О, много бързо. Половината карта е базове. Давай. То ме наистина бях точно 5. Накаха ме. Понахай го ти. Чак, добре, сега ако те убият... Опа, ама мен ще ме убият. Аз теб да спася... Стой. Така, като виждате, убихме всички, дори на Косама ги убихме. Убихме ли ги, убихме ли ги? Не го хванах. Добре, отгоре са другите двама. Там са жълтите, значи... Ема бе, бъс. Ти си бъс. Аз говоря на другия бъс. Да, знам. Хванате. Хот-догче. То сме удра. Много се не види го пака. Здрасти, брат. Как караш, Леонче? Ема ли? Не се хвана за този, а за другия. Гледай да оцелееш, аз този ще го направя на нищо. Другия ме удара много. Оп, исках теб да такова, мама. Еми... Показахме как се играе. Още малко игри. И това ще бъде видеото. Ние просто ще ви покажем колко е добра тази комбинация. Просто това е най-доброто комбо на този мап. Забавното е, че те се водят семейство. То не ба семейство. Средата гледате само. Хора, искам да гледате да игра много внимателно как се играе. Има биби, нали? Просто го прекратявам живота вече. Гледайте само. Даже не знам за какво го сложих този хот-дог. Гледайте какво става в мид. Ние сме вече с 9 пауъра почта. Айде направо ги пръснахме. Само дето... Накъде се целиш? Не знам. Айде ще са далечни герои да му се не видят този мап, бебате. Тук има един вариант, или близки герои за център, или далечни герои, за да победиш близките. Но не избираме близките герои, защото виждате какво става. Първата игра на Рота Касапница. да ви покажем как не се играе. Първата игра покажем как да не И се там играе, горе- сега показваме как се играе. Ти можеш ли да ги стънтнеш тези? Не мога сега. Не да стънтнеш, а да се приближиш. Тарата Не, направихме. ама аз май ще умра. Не, оцелях. Ти ще се справиш ли? Да. На коса, ама пак ги убихме. Първо влезем в храст се хилни. Аз съм се хилнал вече. Без животите. Добре, там има... Ако му убием търето, той умира. Така работи този герой. Ето, гледай. Това е тъпо. Да. Не си спомням дали в началото не беше пак така или го нърфнаха. Вземи го. Този го уби. Да го пресрещнем. Давай.
Сам това вече на този супера му е да ти забрани да атакуваш. Знам. Усещаш ли наблизо? О, И това беше буквално трета игра. Нищо 3 работа. победи. Просто това е. Още една игра ще направим ли? Айде още една игра, последна. Да ви покажем как се играе. И И лесни купички. това е буквално най-доброто комбо. Използвайте го, пробвайте го. Тъпо да ще го качим по-късно и няма го видите и няма да играете на този мапа, ма като се появи пак, послушайте ме. Това е най-доброто комбо. Пробвайте го. Сега защо си нарушихме стратегията? Не знам. Да пробваме как се играе пък така. Прекратих 4-ма. Айде, аз стигох. Накинал ти до. Ваша мара не забелява така, браво. Вижте. Този дог е много силен. Скоро ще го отрежат. Ще го нърфнат, да, ама не знам кога ще бъде. Трябваше да ти запазя пауъръпчето. Нищо. Аз пак се спарам без пауъръпчета. Защото аз ги убивам. Забавното на това комбо е, че ако прото има един от героите, дори другия да не знае къде се намира, пак ще спечели. Къде се целя, женя? Макар че с отборника си ми е добър, ама е забравил играта. Само малко. Това беше гадно. Каза, че си добър. Може да го убиш, онзе. Той като бяга като и аз не знам какво. Не мога да настигнеш. Извинявай, ще го настигнеш ли днеска? Не, помагай, то се забързва. Бах, тя завързвам с копеленца. Бежи по. Той побавя от мене. Как умря? Да ти имаш по-малко пауъръпи. Горе виж го той как бяга, страх го е. Не иска да посрещне съдбата си. Ама и не бие малко демидж. Не бие малко, ама ти биеш повече. Какво ти правиш пауъръп? Пускай ходога. За какво ми е? За това. То също ще има... Ваша мара. Аз съм най-слабото поправка. на тази игра. Отиде family friendly на видеото. Буквално това е най-добрият комбо за дуо. Така, харесайте клипа, абонирайте се и ще гледате още видеа и добри дуота за тази игра. И довиждане. Бабай!